чувам нещо да шуми, не знам дали го чувате, ако не е костенурка, пак на. Защото в идентична ситуация предния път беше костенурка. Сега ще видим. Какво е? Какво шуми в шумата? Не виждам къде мърдат листата. Трябва да е костенурка. Нищо не се вижда. Ето я. Костенурката. Ох, ще падна. Да. Ти да не, да не можеш да се качиш, дай ти помогни малко. О, голяма хубава красавица. Чай да не ти изкараме окото в драката. Хъскаш ли? Да не си паднал, ето къща се качим малко нагоре. А, така. И та оставаме. Хайде, чао.